Lite av din från grammofon! Ja, okej, skruv. Ja. От толкова гълтане след френска устата ти е станала бате клиника за сперма. Нема ти се верва, скрил бате мисла сега да те плескам в лицето. Ще ти лепа крачката, първата му свирка беше от праху с мукачката. Бате как така, не знам си кой печели батала. Много си и слаб сега, скрил, преди го с уста, хвани го с ръка, да не би си в казиното, бе, брат. Бате, много си слаб, ваша мара ще те върна в Благоевград. Не си достоен враг, ще ми предложиш брак, ако искам. Ама бебе, жалкав срещу Меси Дрейк, аз съм Кендрик Ламар. Окей, скрил, много добър 45 секунди, шаман. Чек. Чек, трябва да отслабва, той е как Шрек. Майче, яко е надебелел, факт защото да я те не се е спрел. Да не те изгона, ще ми се молиш, топале като на икона. Май съм сексикона, на майка ти лексикона. Влизам и ти викам тихо бе, не снимаш нищо, само тежки стихове. То тука бате на пикове, като го бие се чуват някакви женски викове. Не мога да рапираш, бате бъркаш всека тема. Не мога да рапираш, не разбираш BPM-а. Майка ти си ме татуирала на корема. Какво мислиме за това батъл, грамофон? Кой мисли, че не знам си кой спечели този батъл? Кой мисли, че скрия спечели това батъл? Аз лично съм на мнението на публиката. Имаме 2 гласа. Изцяло като тебе. По-добре се чуваше вратле, но той просто имаше повече пънчове и особено това с Кендрик Ламар последното беше последният патрон. Но нищо не е изгубено. 2 от 3. Сега си ти вратле пръв. Шаман, 45 секунди. Baby, Това е твоето погребение, скрито е бати, тежкото явление. То тука има пичка, това защото бате движи детска количка. Майка му и баща му бате са педераси. Това е защото е от някакви смешни раси. Не знам как ще справи срещу мен, защото то педал нема ден. Това е циганин или мангал, малко е вчера некакъв педал и го е свършил в казицата. Нема как брат да спечели шестицата. Сега ще те разчупа, това защото мога лесно да те купа. Ходиш всека вечер в казиното. Окей. Не знам си кой 45 секунди. Окей. Това тук е погребение. Крещиш като майка ти след мене. В грамофона, братле, звучиш като Диона. Преди да си отваряш телефона, за какво си с сестра ти панталона? Бия за норма на батъл, скрил мисля да те изгорна. Браво, без скрил, мога да те бия на батъл, те би цялото ти вкрил. Ти си в моето меню, ама много ще те бия. Да те еба в аутиста, майка му го е родила на 10 промила на кия. Ало педал прост, мясаш на Ван Гог. Сега ще ти подам кок на Ванко 1, брат мо. Грамофон can be released! God damn! Добре, кой мисли, че скрил спечели да направи шум? Кой мисли, че не знам си кой спечели да направи шум?
Абсолютно съгласен с публиката, не знам си кой, просто нямаше грешка и това сме YouTube, братле, много яки паузи имаше, ти точно казваше, падаше бита, но този рут отива за не знам си кой и батъла като цяло, Филипе. Също мнение съм, много изкефиха някои неща, братле, енергията беше супер, може би не само енергия, малко повече фокус, малко повече съсредоточеност, речи, римички. Ела, братле, изключително добър опит, радваме се, че долу участваш. Ела и на двамата, не знам Не знам си кой продължава.